Добро утро на 6 декември. В момента е малко преди 8 часа. Станах и веднага се преместих в кухнята, защото имам работа да върша. Ето този философски текст, Истината в науките за духа, на който трябва да направя конспект в съотношение 1 към 10. Т.е. този текст е 2600 думи, аз трябва да го съкратя на 260 и да го представя, резюмирам един вид с мои думи. Аз закусвам банан, защото се събудих гладна по не знам какви причини. И сега започвам с конспект, защото наистина нямам време, трябва ми за днес. Всъщност имам 5 часа да го напиша, което е добрата новина, защото си нямам идея откъде и как да започна. От доста време не съм пила кафе, затова реших да си направя. И ето това е чашката ми от Виена. И така, сега да взема кафето. Ученето ще е една идея по-приятно. Влюбена с цвета на телефона ми на дневна светлина си личи още повече. Също уча по философия, започнах и да пиша, но докато уча забелязах, че използвам някакви малки мои си хакове и трикове за учене и се замислих, че мога да направя такова видео, ако ще ви е интересно, да видите нещо от сорта на study, hacks, tips and tricks. Пишете ми долу в коментарите дали искате такова видео. Най-накрая, след 3 часа и половина съм готова. Сега ще се оправя и отивам към мама да обядваме. Днешния ден може би няма да ви е толкова интересен, просто защото действително свободното си време, в което не съм на училище, трябваше да пиша това нещо, което, както видяхте, отне доста време и няма възможност да снимам много, но така няма как. Готова съм и отивам на обяд с мама. Както знаете, аз не съм от най-нормалните. Реших да се прибера от училище до вкъщи пеша. И вече ходя от почти 2 часа. Но хубавото на това, че ходя постоянно, че въобще не ми е студено и ми е страшно приятно да се разходя. Прибрах се преди доста време, преди може би около час и половина, но си говорих с мама, гледах някакви неща в Snapchat. Обрях си да се 1000 фейсвап с снимки, просто, разбирате ли, около 15 минути се правя само това и съм се хиляла сама на себе си. Сега вече мисля да погледам малко YouTube видеа и да лягам, защото стана 22:48, а сутринта трябва да стана към 7 и да започна да уча за класно си по литература, което е утре. От 11:50 съм на училище до 5:25, намалени са ни часовете, защото имаме родителска. И може да отида след училище на фитнес, не съм много сигурна, но може да отида, ще видим, ще разберете утре. Съжалявам, че не може да снимам много, но наистина трябваше да уча, може би и утре сутрин няма да снимам особено много, но пък хубавата новина е, че свършвам по-рано училище и ще мога да наваксам през късния следобед и вечерта. Вечерта ще отидем най-вероятно с Люси на парти, за да отпразнуваме минаването на класната ми. Така че, кой знае, може пък да има видео там. Благодаря ви, че прекарахме този ден заедно и ще се видим утре. Лека нощ от мен. Айде! Опа! Явно мама се е почерпила.
възхитителния ми вид и мет по лицето, няма значение. Проспах се едната аларма, не знам дали не извънявам или аз съм я проспала, но по принцип ми се случи да я проспивам, така че най-вероятно не е извъннала. И вместо да стана в 7, станах в 8. В момента часът е 8:30. Имам точно 2 часа да си науча за класното по литература. Тоест да си доуча за класното по литература. В момента излизам за училище, съжалявам, че не снимах нищо, но през абсолютно цялото време, от когато съм станала до сега, учих за класното и просто нямаше какво да снимам и нямаше кога да го снимам. Така че ще се видим след като приключи училище и отивам на фитнес. Защото да, реших да отида на фитнес, все пак ето ми го сака. Прибрах се от фитнес и както виждате съм се изкъпала. Съжалявам, че тези 2 дни снимам толкова малко. Просто не знам как мина днешния ден и какво се случи. Бях с Диди през повечето време. Ако знаете кога тя, трябва да гледате този влог със сигурност. И просто времето отлетя. Аз забравих, че снимам и съответно не снимах. Сега трябва да се оправя и се случи, отиваме на парти. Ще видя дали ще е удобно да снимам нещо там. Винаги се притеснявам да снимам на парти, защото някакво странно е да снимам хората докато танцуват. Така че ще видим, надявам се, ако след малко има кадри, значи съм успяла да снимам нещо. Сега ще се оправя и да си да ме вземе с колата след около час и половина и отиваме. Страшно много да бързам, за да не накарам да си да ме чака прекалено много. Затова в момента не мога да ви апдейтна какво се случва. Ще се видим по някакво време през вечерта, нощта. Ще видим. Здравейте, днес сме петък, нямам никаква идея коя дата сме. Сега в момента приготвям нещата за закуската. Ще правя отново банана oat pancakes. Този път за мен много, защото тя си е вкъщи. Съжалявам, че последните 2 дни въобще не съм влогвала толкова колкото миналите. Просто така се случи, че нямаше какво да снимам във времето, в което имах време. Когато имах време. В момента как сте видели закусвам и гледам междувременно влогмас ден 7 на Мия. Да, нищо не се вижда от тази светлина, но това е Мия. Ако не знаете канала и което е голям пропуск, Мия Стамър. Това е влог канала и. Вече съм си вкъщи след училище. Помоля ви във Facebook страницата ми да зададете въпроси, на които да отговоря на края на този влог, защото, както виждате, стана доста кратък. Някак си, не знам, от тези дни не ми се отдаваше да влогвам и не ми харесва резултата. Затова искам да направя нещо по-различно и по някакъв начин да ви компенсирам. Затова ви помоля да зададете въпроси във Facebook. Събраха се 44 коментара, така че най-вероятно ще отговоря на всички, защото искам да отговоря на всеки един. Затова, ако не ви е интересно, може да спрете да гледате. Ще завърша влога си тук. Ако не искате да гледате въпроси и отговори, ще се видим в следващия влог. Благодаря ви, че гледахте до сега. А ако искате да чуете отговора на вашия въпрос или просто ви интересува какво са ви питали, какво ще отговоря, останете. Първият въпрос е от Анджела Проданова. Как може да си толкова прекрасна и усмихната? Благодаря ти. Искам да съм такава, искам да съм усмихната, искам да съм позитивно настроена, не искам да съм мрачна, тъжна. Има толкова много неща, заради които може да не сме в добро настроение, да се чувстваме зле. Аз обаче искам да загърбя тези неща по някакъв начин, ако е възможно, не винаги ми се получава, и да се концентрирам върху хубавото и да бъда усмихната. И ако може по този начин да повлияе на други хора да правят същото и да гледат от хубавата страна на живота. Защото животът е прекрасен. Какво ти прави настроението, ако си тъжна? Ами, много неща могат да ми правят настроението. Най-добре се справят тренировките ми.
танците. Когато танцувам, няма как да мисля за нещо друго. Наистина, това е момента, в който се чувствам най-пълноценна, най-щастлива и най-себе си. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Обичам да танцувам, обичам да се виждам с приятели, обичам да чета, обичам да се разхождам сама, обичам да ходя на кино, на всякакви такива мероприятия от сорта на театър. Обичам и просто да седя вкъщи и да не правя нищо. Всичко зависи от настроението. Никола Маркова ме пита, кога ще снима с Крис и Иван, после писани Кана и зареждаща с позитивна енергия. Обичам да е. И аз те обичам. Благодаря ти много. С Крис и Иван ще снимаме, когато се засечем в един град. Това е отговора. Не знам кога. Лора Евгениева, докъде стигна с Хари Потър? Зависи. С книгата съм на втората, с филмите съм до четвъртия. Изгледах третия, сега ми предстои четвъртия. Къде смяташ да прекараш идните празници? На пътни вечери на Коледа съм си вкъщи. На Нова година ще бъда с приятели. Тъжното е, че все още не знам къде ще бъдем. Което е много зле, защото има доста малко време до Нова година. Видеята ти са супер мотивиращи и много интересни и уникална си. Благодаря ти, радвам се, че е така. Марти М. Кое предпочиташ? Вечно да е лято и да ти е позволено само да ядеш, спиш и тичаш в парка, или да е вечна зима и да ти е позволено да спиш, ядеш и четеш? Може би... ужас. Никой да го предпочита. Не, сигурно да е вечна зима и да ми е позволено да спя, яда и чета. Защото това предполага, че ще съм си вкъщи, на топло и ще мога да чета безброй много книги. Ако е вечно лято, само ще ми е горещо, не знам. Май второто, но не съм сигурна. Не предпочитам такива неща. Вики Желязкова, въпросът ми е, коя държава най-силно искаш да посетиш? Не е една. Искам да обиколя целия свят. В момента искам много да отида в Испания, в Куба, в Бразилия, в Аржентина. Искам да отида в латино страните по обясними причини. Би ли желала да имаш домашен любимец? Ако да, какъв? На този етап не искам да имам домашен любимец, защото не мога да се грижа за него, нямам условията. Не смятам, че апартамент е подходящо място за куче, а пък ако имам домашен любимец, може би ще е куче. Не знам. В момента съм си окей така. Послед писна вероятно си и благодаря ти. Ники Максимова, имаш ли някаква неприятна ситуация от детството, за която да те е срам до днес? Със сигурност има. Сега дали ще седа това друг въпрос. Неприятна ситуация, до която да ме е срам и до днес. Явно нямам нищо толкова фрапиращо, защото не се сещам или може би има просто не се сещам. Имала съм доста awkward моменти със сигурност. В момента не се сещам, ако се сетя до края на видеото, ще ти отговоря. Мартин Стоянов, кои книги четеш сега, в момента чета Под игото. Хриси Бонева, кои държави си посетила, кои искаш, после писани Кана си, казах за кои искам. Посетила съм сравнително малко държави. Посетила съм Австрия, Македония, Гърция и май са това. Рая Костадинова, коя ти е любимата коледна напитка? Коледна напитка нямам нещо определено. Зимата обичам да пия топли неща от сорта на кафе, което не само през зимата, но да го броим за това и тъпъл шоколад. Имах нещо, което с мама се сетихме, правихме си зимата преди топъл шоколад с сметана и с бомбонки. Това може би е любимата ми коледна напитка. Василена Дишлийска, какво обичаш да правиш в самото си време? Отговорих. И какво искаш да се случи през 2017? Смятам да направя видео равносметка и цели за 2016-2017, както направих за 2015 и 2016, ако не сте го гледали, ще го сложа тук. Така че няма да издавам в момента, но ще има такова видео, в което подробно ще говоря на въпросите. Пламена Колева, какво мислиш за Кайли и червилата? Не знам, нямам мнение, защото нямам никой от червилата й, а пък за нея не знам почти нищо. Мила Станчева, кога ще се качиш ново видео в BookTube канала си? Това е най-голямата ми вина към вас. Наистина знам, че не съм качвала толкова много време. Сигурно новото видео ще бъде до година. До година, старайки се да съм по-активна. Но просто имам проблеми с програмата си
и целите си усилия за обработка влагам в Vlogmas в момента и нямам възможност да обработвам и видеа за другия канал. Наистина съжалявам. Ще се опитам през това време да наснимам много видеа, за да мога да ви се реванширам до година и да напускам много видеа, но в момента няма как да стане. Милена Гущерова, четеш някаква книга в момента? Отговорих. Какви книги обичаш да четеш? Обичам да четам много различни книги. Една книга, която е хубава, ще ме грабне независимо от жанра. Чета главно фентази, фантастика, също така и романтични книги понякога чета. Зависи от настроението и от книгата, както казвам. Може да ме грабне абсолютно всяка книга, стига да е хубава. Нели Димитрова, каква книгата накара да заобичаш книгите? Т.е. коя книга си прочела и вече окончателно се заребила по четене. Първата книга, от която ми отприщи така читателския нюх, беше Хексхол, поредицата, трилогията по-скоро Хексхол, която прочетох в 7-ми клас, може би. Преди това, от 2 до 4 четях страшно много, след това 5 и 6 спрях и 7 отново се върнах към четенето. И това беше тази книга, но окончателното ме зареби, може би адски устройства. Къде мисли да учиш след 12 клас и към какви специалности си се насочила? Отново смятам да направя отделно видео за това. Смятам да направя, когато съм на 12 клас, смятам да направя видео за гимназиалния ми живот и да ви разкажа повече за това, къде съм учила, нещата, на които и въпросите, на които не ви отговарям, защото са прекалено лични. В момента не искам, докато уча в това училище, да се знае което. И след това за плановете ми като студентка. Смятам да уча в България. Насочила съм се към Софийския и към НСА. Специалността за Софийския е PR, а за НСА треньор по спортни танци, като мисля да ги карам успоредно. Симона Мичел, прекрасната и позитивна Плами. На първо място искам да те поздравя за всичко, което правиш. Покрай въловете наистина усещам как настроението ми се покачва и дори да съм имала най-отвратителния ден, бързо ми минава. А сега други въпроса. Как успяваш да си организираш времето, да балансираш между 2 вида танци, 3 вида танци, работа, училище, социален живот, четене на книги, гледане на филми и YouTube. Стигат ли 24 часа за всичко така? Прекрасно си, продължавай се така. Благодаря ти за милия, прекрасен дълъг коментар. Не ми стигат. Това е напълно ясно. И как успявам да организирам времето си, не успявам в повечето ситуации. Винаги не ми стига време за нещо, защото няма как да ми стигне за абсолютно всичко, което искам да направя. Но пък давам най-доброто от себе си и се наслаждавам на всяка една минута. Жаки Стефанова, ако имаше 1 милион, но имаш само 3 часа да ги похарчиш, какво ще си купиш? 1 милион за 1 час. Добре, това не е чак толкова трудно. Ще си купя къща, кола, ще си купя много самолетни билети и ще си направя много резервации в различни хотели. За мен, семейството ми, приятелите ми. И ще изведа абсолютно всички на почерка. Звучи толкова дебилно. Да, може би това е. Ще си купя нов лаптоп, ще си купя нов фотоапарат, ще си купя много фотографско оборудване със сигурност и ще си платя курс за фотография. Натали Валентинова, би ли живяла в чужбина? Никога не казва никога, но в момента нямам такива планове. В кое училище учиш и с каква специалност? Ще отговоря на този въпрос след 1 година. Какво работиш? Работих за кратко в агенция за пазарни поръчвания. Спрях, защото просто ми дойде много на нагорно и много в повече. Няма как в момента да отделя време за работа. За мое искрено съжаление. Ще видим и стадията, когато стане готова, разбира се. Освен, че ще я показвам на всички волове, ще направя и румцор най-вероятно. Кога ще има видео на тема какво ядох през деня, мисля да възобновя тази рубрика, защото аз лично много обичам да гледам такива видеа. И послед писане канала си проживя същия дъл, благодаря ти. Тони Нешева, ако трябва, предполагам, да избереш между да бъдеш световно известна актриса или известна вълърка, но известна само в България за цял живот, кое би избрала? Откакто бях на 10, 11, 12, някъде там, мечтата ми беше, защото вече не е, да бъда актриса. И предполагам, че не знам, просто е доста по-невъзможно да стана световно известна актриса, отколкото да стана известна вълърка в България, защото не смятам да се отказвам скоро от вълърството, най-малкото като се занимавам доста години с това, предполагам, сигурно ще стана известна до някаква степен. Никога не съм играла, за да знам как бих се чувствала, докато го правя.
ако ми носи по-голямо удоволствие и се чувствам по-завършена и пълноценна, ще избера него. Ако не, ще избера това да съм влогарка, защото то ми носи несравнима радост със сигурност. Виктория Митева, какво ти беше вдъхновението да започнеш да снимаш? Нямах някакво крайно вдъхновение, нещо, което ето заради това точно ще снимам. Просто идеята ми се стори забавна, а след това наистина се влюби в влогърството и влогването и всичко, което го съпътства. Коя беше първата книга, която прочетах? Не помня. Било доста отдавна. Много позитивни, интересни влогове правиш, гледам ги с удоволствие, обичам те. Благодаря ти, аз те обичам. Цветомира Фандъкова, кой е любимият ти влогър? Кейси Найстат, Алеша Мари и май са това. Кой е любимият ти коледен филм? На Коледа обикновено винаги гледам Бриджит Джонс и това е нещо като традиция, така че мога да кажа Бриджит Джонс. Но наскоро гледах и нещо църква на принцеса за Коледа и нещо такова беше. Гледах два много интересни филма коледни. Един ми харесваше повече и се забравям как се казва. Няма значение. Може, ако го намеря, ще ви го оставя долу. Лилия Иванова, ако си единственият човек на Земята, какво би направила, как би реагирала? Откъде ги намирате тези въпроси? Ако съм единственият човек на Земята, може би ще бъда доста депресирана след първия месец. Не знам, ще чета книги, ще танцувам, но след определено време няма да знам определено какво да правя в живота си. Това е отвратително. Колкото и да обичам да съм сама, това вече е прекалено. Силвана Гурцова, имаш ли гадже? Не. Какво ще работиш? Не знам. Какъв ти е телефона? Huawei W6 Compact, примерно, нещо такова. Люси ми звъни. Става ли ти звъна след секунда? 2, 3, 5. Хайде, чао. Също на въпрос какво ще работиш. Искам се да работя като пиар и като учител по танци. Затова и ще уча това, но дано така ми се стече живота. На колко години е майка ти? Може да не иска да се знае, така че няма да кажа. Кога ще направиш клип с нея? Едва ме накарам да се снима за 5 секунди в влоговете ми. Надали ще се навия за цял клип. Слави Благоев, писал съм ти не един и два пъти. Да, знам, помните, разбира се. Но ще се повторя уникална си във всякакъв аспект. Усмихната, ведра, зареждаща с положителна енергия, дори когато човек само гледа твои видеа. Наживо все още не съм имала удоволствие да те видя, дано и това да се случи. Въпросът ми е, от какво най-често черпиш вдъхновение, когато имаш нужда от такова? Има периоди, в които изпадам в някаква черна дупка с пълна липса на вдъхновение. Не, няма нещо конкретно, което ми помага да изляза от нея. Вдъхновяваме това, че искам да бъда все по-добър и успяващ и мислещ човек. И работя на това всеки ден, малко или много. Искам всеки следващ ден да бъда по-добра версия на себе си. Това е най-мощното ми вдъхновение. Вдъхновявам се и от работата на други хора, но главно просто искам да бъда повече утре от това, което съм днес. И още един въпрос, на който едва ли ще отговориш. Имаш ли си гадже? Защо да отговоря? Нямам, приятел, не. Гери Стоянова, ако трябва да отидеш на самото на остров, какво би взела за себе си? Компютър, телефон или безжично зарядно? Със сигурност няма да е безжично зарядно, защото няма да имам с какво да си зареждам, компютър или телефон. Самото на остров, значи няма да имам да си говоря с никой, тъй че компютър. Ани Георгиева, как си толкова лъчезарна и красива, гледаш на всичко лошо, на нещо хубаво? Отговорих на този въпрос. Не те гледам от много време, но винаги, когато съм тъжна или нещо не ми е добре, гледам колко лъчезарно усмихната си, настроението ми се оправя. Не можете да си представите какво значи за мен да прочета такива думи. Защото точно това е моята цел, точно това е целта на канала и на това да снимам. Та въпросът ми е колко време ти отнема да заснемеш едно видео, не е влог, да го обработиш и качиш. Зависи, разбира се, от видеото, но средно може би 4-5 часа, нещо такова. Как си толкова организирана? Далеч не съм толкова организирана. Бъркаш се. Послепи се, обичам те и аз те обичам. Стефан Стефанов, кой клас си? 11 клас съм. Габриела Георгиева, на колко години си, откъде си? На 17 от София. Гергана Борисова, коя е любимата ти влогърка? Алиша Мари. Мирела Славова,
Кока-кола или Фанта, кола. Дея Михайлова, започна тук като на някакъв спринт да ги отговарям. Дея Михайлова, от кога започна да се подготвиш за Коледа, послепис уникална си. Коледният ми дух дойде в началото на септември, края на ноември. Да се подготвям, не съм направила нещо, кой знае какво да се подготвям, защото не мога да украся, докато нямам мебели. Това ще стане на 18. Кремена Коева, ако можеш да си размениш тялото с кого би, не искам да си сменям тялото с никого, това съм аз. Мога да работя над това, да го направя по-здраво, по-силно и по-добре изглеждащо, но не искам да го сменям с ничи друго. Йоанна Йорданова, кой филм гледаш сега? В момента не гледам никакъв филм. Последният филм, който гледах, не помня. Не помня наистина. Танцувай с мен. Мария Гергиева, ако се събудиш мъж, какво би правила цял ден? После след 12 часа пак ще си уникалната Плами. Ако беше мъж за цял живот, щеше ли да е обикновения мъж, да гледа футбол, да обичаш коли? Със сигурност нямаше да съм обикновения мъж. Може би ще съм танцор. А може би не знам. Не искам да съм мъж, със сигурност не искам да съм мъж. Ако се събудя мъж, сигурно ще получа инфаркт от шок. Не знам. Мариана Лозева, какво обича да правиш в свободното си време? Отговорих. Кой е любимият ти блогър? Отговорих. И как се мотивира да снимаш клипове? Отговорих и на този въпрос. Първолета Николаева, уникална си Плами, благодаря ти. Въпрос, ако трябваше да избираш между семейството и приятелите, кои ще да избереш? Моите приятели са и мое семейство, така че избирам семейството си, което включва и тях. Много те обичам, благодаря ти и аз. Мирослава Китова, ще продължиш ли канала си след 29? Това не знам дали 29 години, 29. Ще продължа канала си след 29. Дали ще продължа канала си след 29 години, нямам никаква представа. Катнис Бейн. Бейн от Магнус Бейн. Коя книгата накара да заобичаш четенето? Отговорих. И коя е любимата ти книга? Трудно ми е да кажа и затова отговарям винаги с адски устройства, защото това е книгата, която оставила най-силен отпечатък в сърцето ми и страшно много обичам нея и героите, и историята, и времето, и абсолютно всичко обичам около нея. Това бяха въпросите. Надявам се отговорите да са ви задоволили. Благодаря ви, че изгледахте. Надявам се да не ви е било прекалено скучно да отговарям на въпросите. Старах се да го направя максимално бързо и структурирано, което рядко ми се получава. Благодаря ви, че изгледахте този влог и ще се видим в следващия. Чао!